Здравейте! Вие сте с Йога с Таня, аз съм Таня и днес ще правим заедно упражнения за ставите. Те са подходящи за всеки един от нас, за повече мобилност, за раздвижване рано сутрин или преди всяка друга йога практика за загрявка. Тази практика е вдъхновена от моят учител Дейвид Лъри, на който изключително съм благодарна. Нека да започнем заедно, като застанем в стоеж, сложим ръка на сърцето или на корема и притворим очи. 5 дълбоки вдишвания и издишвания в тази позиция с цел да се концентрираме върху това, което ще правим, да дадем времето и вниманието на тази практика. Отваряме очи, спускаме ръце, разтваряме ходилата колкото нашия ханш, така че да имаме добра опора. Пръстите са добре разтворени на пода. От тук започваме с леки движения на главата, първо надолу, брадичката към тялото и после нагоре. Бавни движения, с които събуждаме тялото, но също така и усещаме. Следващия път, когато сме в центъра, спираме тук, изправяме погледа и след това правим ротации наляво и надясно. Брадичката се придвижва към рамото. Сменяме посоката и така още няколко пъти. Забелязваме къде може да има различна мобилност. Може би лявата и дясната половина са различни. Спираме отново по средата и продължаваме с кръгове. Правим кръгове с главата, като изолираме другите части от тялото. Концентрираме се само върху движение от главата. Следващия път, когато сме в центъра, сменяме посоката на кръговете. Още няколко завъртания. Последно. Оставаме в центъра. Продължаваме с рамене, вдигаме ги напред, нагоре и назад. Отново. Напред, нагоре и назад. Може би искаме да събудим тялото, зависи какво е намерението ни. Тази сутрин за мен то е да се събуди. Затова правя кръговете малко по-бързи. Но ако имаме намерение да успокоим, усетим, можем да забавим тези кръгове. Сменяме посоката. И изкарваме след това ръце навън от тялото и ги свиваме към тялото. Китките и пръстите са отпуснати. Концентрацията ни е върху свивката на лактите. След това ги изнасяме напред на височина на раменете и отново свиваме и изправяме. Китки отново отпуснати. Още няколко пъти. Оставаме с изправени ръце, не по-високо от височината на раменете и свиваме и спъваме пръсти. Свиваме и спъваме. Дланите работят. След това сключваме и китките, като продължаваме да свиваме и изпъваме, но раздвижваме и китките в кръгообразни посоки. На едната страна, на другата. Свиваме и изпъваме. И сега включваме и лицето, като правим физиономии, с които ще събудим мускулите по лицето, кожата. Всяка физиономия, за която може да се сетите, отваряне и затваряне на уста, стискане на зъби, устни, отпускане, стискане на очи, отпускане. Отпускаме всичко и продължаваме с кръгове на ръцете. Първо назад с двете ръце. Можем да присвием леко коленете за повече опора.
Хубаво движение назад. И след това ротираме двете ръце напред. И при следващото завъртане оставяме ръцете горе, спускаме едната ръка напред, а другата назад. Продължаваме с ротацията. При следващото завъртане двете ръце горе, обръщаме посоката. И спираме горе, спускаме ръцете към тялото, усещаме тялото за момент, притваряме очи. Дишваме към сърцето. Спускаме ръце, поглеждаме надолу, поглеждаме краката, тялото, ръцете. И за момент се възхищаваме на това тяло и му благодарим за всичко, което прави за нас. От тук кръстосваме ръка в ръка и с издигане ръцете нагоре се надигаме на пръсти. Протягаме тялото възможно най-високо. Можем дори да погледнем към тавана. И след това спускаме. Само петите, ръцете остават горе. Вдишваме тук. На издишване наклон на едната страна. При следващото вдишване се изправяме в центъра при издишването на другата страна. Вдишваме, изправяме се към центъра. Спускаме ръцете. От тук насърчаваме едната страна на таза, след това другата и включваме и ръцете. Ръцете са отпуснати, нека движението идва от таза на едната на другата. Ръцете могат свободно леко да поудрят долната част на кръста, органите там. Това е част от енергийното събуждане и мобилността, свободата на тялото. Още няколко пъти. Постепенно спрете движението, оставете инерцията да ви върне към центъра. Заставайки тук с ръце на кръста, започваме ротация. Ту на единия крак, ту на другия. Отново бързината, с която правим това, зависи какво намерение имаме за тази йога практика. Ако искаме да се събудим, те са малко по-бързи. Ако искаме да успокоим тялото и да усетим, те са малко по-бавни. Следващия път, когато сме с двата крака на земята, обръщаме ротацията. Хубаво завъртаме. Така че да усетим свръзките на тазобедрената кост, на таза и движението, което се случва там. Още няколко пъти. И заставаме в центъра с събрани пред нас крака, клякаме. От тук пренасяме тежестта на тялото напред, като натискаме с пръсти пода. Събуждаме и тази част от тялото. Още няколко пъти. Връщаме се към центъра. Отваряме пръсти навън, пети към нас. Можем и леко да застанем в разкрач, така че да имаме малко повече опора. И от тук спускаме тежестта към таза и след това изправяме ръцете напред,
така че да създадем баланс между предната и задната част на тялото. Когато имаме този баланс, отпускаме главата, отпускаме таза в тези две противоположни точки. От тук бавно се връщаме към центъра с помощта на ръцете. Едната ръка натиска пода, от другата за дишване се отваря нагоре. Дишаме тук. Смяна. Ръката на пода пред коляното, пред бедрото. Другата вдишваме, усукваме тялото нагоре. Връщаме се към центъра, събираме отново така, че коленете и пръстите да сочат напред и само изправяме леко тазът нагоре. Можем да бъдем с свити или изпънати колене, но тялото нека е положено върху бедрата, нека бъде отпуснато. Стоим тук. От тук кръстосваме зад нас ръцете си и ги спускаме надолу. Ако нямаме възможност да ги кръстосваме, може да използвате колан, който ще ви даде по-широк разкрач на ръцете, но също, т.е. по-широк захват, но също ще ви позволи постепенно да навлезете в позата. Дишаме тук. Спускаме ръцете и от тук бавно, прешлен по прешлен се изправяме нагоре. Поставяме ръце на хълбока, пренасяме цялата тежест на левия крак. Вдигаме десния от земята за баланс. От тук тестваме да затворим очите и да проверим какъв е нашия баланс днес. Спускаме бавно крака. Преместваме тежестта на другия крак. Вдигаме този, който е станал по-лек. Отново затваряме очите за баланс. Отваряме очите, спускаме крака. И от тук с ротиране около глезена стъпваме с пръсти, т.е. не на пръсти, а по-скоро като балерина или нещо от сорта и въртиме просто около ходилото, около пръстите, натискаме леко пръстите към пода. След това с другия крак ротираме. Всъщност масажа се случва около пръстите, но ротираме едновременно и глезена. Изправяме, свиваме, изправяме, свиваме, като вдигнем леко крака от земята, разперваме всички пръсти. След това сменяме крака, изправяме, свиваме. От тук разтръскваме дланите навън от тялото. Включваме леко и краката. Спираме в центъра, вдишваме, вдигаме ръце и поглед нагоре. И издишваме с събрани ръце пред сърцето. Усещаме тялото. Отваряме очи. И от тук можем да продължим деня си, да бъде практика сама по себе си или да направим друга йога практика. Пожелавам ви един прекрасен ден. Благодаря, че се присъединихте. Намасте! Ако това видео ви е харесало и желаете да видите още такива, абонирайте се за канала, коментирайте какво бихте желали да видите и не забравяйте, не гледайте само, а практикувайте. До следващия път!